Движението за права и свободи в Пловдив представи кандидата си за кмет и листата за общински съветници. 31-годишната Петя Раева е изборът на ДПС за градоначалник. Тя е единствената жена, която се впуска в предизборната борба в Пловдив наравно с мъжете. Определя себе си като преуспял мениджър, вдигнал на крака напоителни системи Пловдив след огромните загуби след наводненията 2005. Натрупахме огромно количество от всичко и най-вече от демокрация, но не сме натрупали, все още не сме дорасли да натрупаме качество. Качество на живот, качество на демокрация, качество на свободното слово. Аз съм на 31 години, както някой ще каже доста млада, имам син на 10 години, имам достатъчно житейски опит, за да мога да имам силата и смелостта да се ява като кандидат кмет на община Пловдив. И трябва българските жени да започнат да работят и да вярват в себе си. Петя Раева е първата, която влиза в предизборната борба след призива на кандидата за кмет на Десен алианс за Пловдив Николай Карайванов с декларация за легитимност на представителството, в която обявява открито имуществото си и това, че нито тя, нито някой от семейството й са членове на търговски дружества.